и нови имена в гръцкия състав. След което ще видим Станюта, Минчева, Горбанова, Бесонова и Марина Фернандес последна от стартовия ред. Някое е руско треньорско име, вероятно, има там. Замесено. Това е глупава грешка. Буквално и падна от ръката лентата. Да, възможно е. Много години с гръцки национален отбор работеше руски треньор. Да, новината от тази година обаче е, че вече и Камелия Дунавска работи с гръцките. Ами да, така се оказа и аз разбрах съвсем наскоро това, че поела такъв ангажимент от януари. Сестра и Адриана Дунавска пък е с френски ансамбъл. Тя имаше предложение от Франция още и преди.